Здравейте, вие сте с социална мрежа. Повече права при самоотбрана и защита на дома и частната собственост гласуваха депутатите. Санкции не се предвиждат, когато нападението е извършено при противозаконно влизане в жилище, когато е насочено срещу живота, здравето и половата неприкосновеност, когато е извършено от двама или повече души, нощем или от въоръжен човек. Това на пръв поглед е една добра новина, гарант за спокоен сън и нощни разходки, но вратата на позволената самоотбрана е вход към много стаи. И в една от тях стоят инструментите за самоотбрана. Защото не ви ли звучи логично? Ако ме нападнат с оръжие, по хладната логика на закона и на самоотбраната, да имам право да отвърна с такова. И ако всички получат право на това, как ще контролираме и гарантираме употребата само в неизбежни случаи? По тези въпроси ще помислим следващата седмица. А сега започваме, вижте с какво. Социална мрежа, очаквайте! Къде майката трябва да постави границите на физическия контакт с детето? Допустими ли са целувките по устата и до каква възраст са приемливи спането в едно легло и къпането заедно? Психотерапевта Димитрина Митрева за детското възпитание. Как се създава графична новела и защо комиксите по западен модел ярко контрастират народните? Авторът на комикси Константин Витков Титис, който винаги следва въображението си. Фарсът «Токсична мъжественост» и феминистката идеология. Как зад океана някои дами и техните адвокати се възползват от строгото американско законодателство и забогатяват без много усилия? Разговор от първо лице. Социална мрежа. Всеки делничен ден от 15:30. Аз понеже си спазвам обещанията, наистина започваме. Къде е границата на физическата близост между майка и дете? Трябва ли изобщо да има такава? Има ли значение дали отглеждаме и възпитаваме син или дъщеря за нормите, които трябва да спазваме? Подробностите от Димитрина Митрева. Добре дошла. Благодаря. Добре заварили. За физическа близост нека да дадем някои примери, основни проявления, преди да говорим за границите. Физическа близост между майката и детето. Да. Основни проявления, те може да бъдат в норма, може да бъдат много-много притеснителни извън норма. Например, нещо такова, което така е притеснително и разбира се има своите последствия, защото доста обърква детето в неговия психичен свят и в неговото психично пространство са целувките по устата, без значение дали са от майката към детето или от бащата към детето. И дали е момиче или момче. Да. Тоест искаш да кажеш, че майката и момиченцето не може да си целуем по устата. Ами, всъщност, майката може да го направи, защото няма закон, който да й го забрани и някакси е свободна да го направи. Разбира се, това се случва и ние го виждаме, но бих казала, че би създало доста обърквания в детето, би създало една объркана концепция, а в него би довело до определени последствия. Сега ще ми кажеш, да. Има ли значение възрастта обаче за подобно ограничение? Не, няма възраст, на което това да е психологически така толерирано. Добре, а какви са последствията? Сега, първо, нали знаеш, че в момента, ако гледат някои от тези много майки, които си целуват децата по устата, ще се възмутят. Това е нещо доста разпространено. Да. Виждаме го и на площадките, виждаме го и на снимки във Фейсбук. То е като норма за този тип взаимоотношения у нас, ако съдим по това, което аз виждам. Така е. Не знам дали можем благодарение да на това психотерапевтите след това имаме толкова работа. Добре. И защо не може? Сега, когато си говорим за граници, когато си говорим за деца, всъщност, нека да започнем малко по-рано, с няколко просто изречения, темата за границите. Родителът е този, който поставя границите. Границите са в различни аспекти. Един от тези аспекти за границите, ние сме правили преди време такава тема, е всъщност физическите граници. Това е нашето тяло, това е нашето лично пространство. Когато по такъв начин се нахува в физическите граници, детето много трудно се научава след това какво е редно и какво е не е редно за неговото тяло. Детето се обърква. Детето започва да има различна концепция за целувката по устата. От тук нататък вече тръгва една втора линия на объркване при Седипа. Ами, това дете, например, е много вероятно хипотетично в бъдеще да бъде доста по сексуално разкрепостено, не е точната дума, но по-объркано за границите. С това дете в бъдеще много по-лесно може да се злоупотреби сексуално. В
детска възраст говорим. Така че това, разбира се, има някои свои последствия, които правят така, че това дете да бъде с едни твърде широки граници и да не може да има добри преценки за тези неща и по отношение на защитата и на личната граница и пространството за неговото собствено тяло. Тук идва вече втория проблем, който много силно се отваря през така наречената едипова фаза от психосексуалното развитие на детето. В този период детето е силно увлечено от родител от противоположния пол. А тогава всъщност това е едно типично поведение за детето. Това е нещо, което самото дете иска. И за това, нали, както ще ни гледат сега много родители, за които това е нормално, така ще ни гледат много родители, които ще кажат, че дори те да не го искат, детето само отива, например, момичето отива и иска и то да целува бащата по устата, както прави майката. И обратното, момчето иска същото със своята майка. Но всъщност родителът е този, който да постави границата. Децата винаги пробват граници. Децата, ние не можем да очакваме децата сами да си поставят граници. Сами да преценят или да се сетят, че не е редно да целуват родителя по устата. Сами да се сетят, че всъщност вече е време да спят в самостоятелна стая или на самостоятелно легло. Това е отговорност на родителя. Затова децата, докато са непълнолетни, те са отговорност на родителя. И поради тази причина родителът е този, който показва кое е редно и кое не. Правилната реакция тук е не майката, например, да каже на детето си, на своето момче, не може да ви целуваш по устата, мамо, защото това е само за баща ти. Хората, които се обичат всъщност като мъж и жена, те се целуват по устата. Някой ден ще си намериш жена, която ще можеш да целуваш по устата, ще си намериш своя приятелка, ще си намериш своя любима. Може и много да си намери. Да, това е начинът, по който се поставя тази граница, защото всъщност децата имат своята сексуалност, нещо, което родителите понякога не знаят, друг път отричат, че е така, но това е истина. И всъщност това е изключително объркващо и много съблазняващо какво за едно дете. Какво разбираме? Не съм сигурна. Тогава детето трудно излиза от Едипа. Ако ние позволим тези неща, детето много трудно излиза от Едипа. Какво ще рече това? Значи, част от психотерапията на един психотерапевт с възрастен човек е да му помогне да излезне от своя Едип. Защото ние имаме своите фази на психосексуално развитие. Една от тях е Едиповата. Във всяка една фаза ние имаме задачи за разрешаване. Ако ние останем в тази фаза, ние не можем да преминем към следващата. Следователно не може да формираме достатъчно зряла, психологически зряла личност. Тогава ние в някои отношения може да бъдем малко незрели. В други отношения може да имаме толкова големи задръжки, толкова големи либидни катексиси, толкова да не сме продължили напред по пътя си, че да не можем да се изградим и да живеем балансирано. Разбира се, така се стига и до психични разстройства. По-често така се стига до една личностова симптоматика. Обикновено, когато ние не навлезнем добре или не излезнем от Едипа, може да бъде и в двата случая, можем да имаме личностова симптоматика. Тук са всички, тук и цялата сфера на личностовите разстройства. От Едипа, само да те питам, визираш привързаността към един от двамата родители? Едипов комплекс е една голяма тема. Даже аз си мисля, че би било хубаво. Ние много отдавна, може би поне 2-3 години не сме правили темата за Едипов комплекс. Би било хубаво отново да я направим. Но това е една много голяма тема. Идеята е такава, че детето остава емоционално привързано, момчето към своята майка, момичето към своя баща. И тогава, всъщност, когато детето не може да излезне от тази фаза, то не може да ориентира своята психична и сексуална енергия към друг обект. Тогава то остава завинаги по този начин, нездрав начин, емоционално свързано със своята майка. Взимаме просто за пример момчето. И тогава то не може да изгради пълноценни партньорства. Тогава не може да има пълноценни връзки. Тогава търси по особен, незрял начин майка си. Било то през връзки с много зрели жени или винаги стоейки в този Едипов конфликт да се все да има склонност към обвързани жени, защото това разиграва семейната ситуация, нали, в която той се конкурира със своя баща за своята майка. Затова този тип поведения са много объркани. Родител е този, който да помогне на детето да излезне от Едиповия комплекс. И ако целувките тук се толерират, това би означавало, че този родител няма да помогне на своето дете да разреши задача, важна задача за своето психическо здраве, от своето психосексуално развитие и няма да му помогне по този начин да навлезне добре в латентния период. Което пък от своя страна означава, че целият Едип с пълна сила отново ще просъществува в пубертета, който ще бъде много тежък и много труден. Той ще бъде много травматичен. Защо? Защото това, което не се е разрешило... Защото това, което не се е разрешило в Едиповия комплекс, то излиза с пълна сила и имаме втора хипотетична възможност да го доразрешим
в своя пубертет. 0889-48-03-088-948-05 са телефоните, на които можете да се свържете с нас и да зададете въпроси по темата. Предполагам, че е интересна за много родители. Сега, други проявления обаче на физическата близост, където може би също трябва да сложат някакви граници, според мен, ти ще кажеш така ли е, е голотата. Да. До един момент мама и бебето са голи и са заедно, тя го кърми. Кога това трябва да прекъсне? Когато кърменето приключи. Да, да, ама има майка, голотата... която кърма до 5 години, така че... Голотата има своето обяснение, когато всъщност майката кърми своето дете. След това вече тя няма своето обяснение в присъствието на едно дете. До кога е здравословно да се кърми детето? Ние сме правили такава тема до около година. От там нататък... Всичко след година, година и два месеца по-скоро формира симптоматика в детето. Симптоматика, която аз не веднъж съм отработвала при майки, които кърмят децата си докъсно. И разбира се, проблемите стават големи и в един момент те осъзнават, че имат нужда от психологическа помощ. Абе, да, то това е друг интересен въпрос. Хубаво, децата, защо искат и изясних му? Защо майките искат да целуват децата си по устата? Защо майките не могат да спрат кърменето? Това е чудесен въпрос, между другото. Защо майките искат да целуват детето си по устата? Защото имаме липса на мъж в това семейство. Като този мъж може да го има там, може да го виждаме всеки ден. Той може да бъде от кръв. Ама без значение дали е момиче или момче. Но този, когато майките искат да целуват децата си, тогава майката символично превръща своето дете в партньор. Без значение или момиче или момче. И защо? Защото тази майка не е могла да се ориентира към това нейния партньор да бъде истинския партньор, този от който тя има дете, а именно нейния мъж. Самата майка не е отделила своята психична енергия на енергия, която е тип майчинска и която е тип сексуална. Целият този процес върви за едно. Тук това е роля на бащата. Както самия Фройд казва, бащата има само една единствена роля след раждането на бебето. Никаква друга. Да си върне майката. Да си върне майката за свой любовен обект. Когато всъщност майката и бащата имат проблем в своето функциониране като любовни обекти, като любовници, като интимни партньори, тогава майката има много по-голяма потребност да целува детето си по устата. И дори по някаква причина обаче бащата да не присъства. Просто го няма. Никога не го е имало или в някакъв момент той просто си е тръгнал. Ако майката има други обекти, заместители на бащата, в които да инвестира своята типично женска сексуална енергия, тогава тя самата няма да има потребност да целува своето дете. Затова казвам, че това е един много хубав въпрос. И всяка една майка, която иска да целува детето си по устата, не да го гушне, не да го погали, не да го целуне, не да даде приоритет на своята майчина енергия, а на своята любовна сексуална енергия, макар че тези майки ще кажат, не, не, това не е така, то няма нищо общо, но нека да се запита, в какви отношения съм аз с моя интимен партньор? И нека отговора й да си бъде само за нея. Това ще отговори на въпроса и защо тя иска да целува детето си по устата. По същия начин ли стоят нещата с голотата? Или тук вече имаме друга форма на близост, нали? И да, и не. Тези теми, те са голотата, те са целувките по устата, те са късното кърмене и разбира се спането на детето до късно в леглото и къпането, да, до късна възраст. По същия начин ли стои темата с голотата? И да, и не. От една страна това е един модел. Например, в семейство на нудисти. Там темата за голотата има друго значение. За едни нудисти, които се показват така и пред други хора, ние не можем да гледаме толкова осъдително на голотата, защото за тях това е култура, това е възприятие към света. Философия. Това е начин на живот, това е философия, да. И тогава детето не е объркано. Детето на нудисти е много по-малко объркано, отколкото детето на ненудисти, които обаче детето вижда голи ежедневно. Отново те питам, има ли значение възрастта? Или след година вече, без значение майка, дъщеря. Тоест, да. Майката и пред дъщерята трябва да се обличат. Това те питам. Сега, когато говорим за голота, ако половите органи биват закрити, а тук говорим за бельо, не е чак толкова голям проблем. Но когато говорим за едно разкриване на половите органи, това е проблем. Например, при момченцето е проблем да вижда по този начин баща си, защото така то формира своя кастрационен комплекс. Тук вече това води до проблеми с ерекцията и въобще всякакви проблеми с неговата мъжественост. Тук ми е много странно. Аз винаги съм... Ще кажа веднага защо. Да. Веднага ще кажа защо. Защото момченцето е малко.
Всичко за едно дете е голямо. Ако ние се замислим за нашето детство, дори къщата, в която сме живели, ни се струва във фантазията ни много голяма, но когато я посетим, всъщност стаичката ни изглежда доста малка, както и двора. За детето всичко е голямо. Поради тази причина половият орган на бащата, който по принцип е по-голям от неговия, става десетократно по-голям. Тогава детето стои в своя комплекс за непълноценност. Тогава дори да няма никакъв проблем със своя размер, това момче, то винаги ще се чувства ощетено. Още повече, едно дете мъничко е горе-долу на възраст, когато бъде къпано, е някъде толкова високо. Това е точно на нивото на половия орган на неговия баща. То вижда през цялото време само това. Нещо голямо. И същевременно вижда своя собствен размер. Това е много травматично преживяване, макар и така уж съвсем невинно. Абсолютно изглесено. Имаме зрител, Дими, да. Ако искаш. Здравейте! Здравейте, добър ден! Добър ден! Слушаме. Просто към събеседника ви. Да. Психолог. Според ние едва ли не майката целува детето по устата, заради липсата на мъж, което е абсолютно нелогично. Нелогично. Да целува детето по устата заради липсата на мъж. Това е просто някаква нереална история. Mm-hmm. Добре. Да. И така. Не знам. Коя, понеже се интересувам от психология, не знам къде точно го пише. И се занимавам с психология. Ама къде как се пише, занимава? Че липсата на мъж до майката я принуждава да целува детето по устата. Ама вие психолог ли сте? Може би, да. Те предположим, занимавам се. Ема сега предполагам и аз предполагам, че съм водеща и... имате ли въпрос? Предполагах и, че съм манекенка. Нека да ми цитира къде точно пише, че липсата на мъж до родител, до мъж... А може ли само преди това? Аз само да попитам, вие пък как го тълкувате, нали? Като нещо нормално или... Абсолютно. Целува се по устата само близък човек. Добре. От обкръжението, което е. Да. Нали? Другите са целуват така по протокол, по бъзата, прегръдки някакви, нещо подобно. Да. По протокол, само близък човек. И това въобще ни пречи. Разбрах ви. Добре, благодаря. Сега Дими ще отговори, за да не ти вземам. Да, за мен е истинско удоволствие да отговоря на този въпрос, защото сигурно много други зрители, както господина, си задават не по-различни въпроси. А това е пълна глупост, къде го пише. Веднага казвам, всичко, което вземете да прочетете, което е на Фройд, и всичко в психоанализата. Тук говорим Фройд и последователи. Без значение дали си говорим за неофройдизъм или каквото и да е течение. Без значение дали си говорим за за разните там други възможни течения, лаканянство и така нататък. Всичко, което е свързано с базовата теория, на която ние не сформираме цялата си психотерапия, всъщност е фройдизма. От тук вече тръгват всички останали разклонения. Така че каквото и да се прочете на Фройд, както и на негови последователи, включително, да кажем, съвременици, като Мириам Серже, нали, хора, които към днешен ден са последователи на лаканянството, което пък е течение на фройдизма, включително и Франсуаз Долто, включително и който и да бъде, и Ерих Фром, и който и да е в, нали, Анна Фройд, Мелани Клайн, Хелене Дойч, всички те говорят за едно и също. И да чуем още един зрител, последен за днес. Ало. Да, вие сте. Ало, добър ден. Добър ден. Обажда си Валентина Василева от Смолян, майка на две големи момчета. Много ми е приятно да ви видя. Малко съм развълнувана. Искам днеска да поздравя всички, целият български народ с празника на Европа. И никога да не забравяме опасността от нацизма, който отново според мен се навдига. Сега по темата. Много ми е приятна вашата събеседничка. Редовно слушам вашите предавания, гледам ви, много сте интересни. Но аз подкрепям обаждането на предходния зрител. Значи аз никога не съм целувала децата си в устата, но никога не съм ги била, за което понякога съжалявам, защото има много странни неща. Така. Но за мен един въпрос остава открит. Защо всички търсят Фройд и така нататък? Юнг много повече предпочитам. Имаме прекрасни психиатри, но искам да задам един въпрос.
кой позволи толкова наркотици в България да има. Добре, този въпрос следващия път, защото няма програми по телевизията, къде е СЕМ. Казах благодаря, кой... колеги, чувате ли ме? Така. За да задържим темата, аз подозирам, че един родител рано или късно съжалява, независимо от това дали си е бил или не си или бил да не детето. Си, или да не си е бил детето. Но между другото, много родители, които не са си били децата, съжаляват и казват, това е, защото не го набих. Да, а други пък казват, че това е точно защото са го били. Именно. Имаме 3 минути. Един, добре. Казвам ти, не случайно ти много си структурираш времето. Искам за къпането заедно и за спането заедно да уточним границите и там поради какви причини от кога не бива да се преминават. При къпането, лично аз препоръчвам да се къпе детето, когато детето бива къпано. Разбира се, няма никакъв смисъл едно дете след 4 годишна възраст да бъде къпано от който иде. По-скоро е норма вече да само да започне да случва това под наблюдението на възрастен, който постепенно да му дава инструкции и така, докато не се случва изцяло самостоятелно, но да бъде от родител от същия пол. Това е препоръчително. Момиченцето да се къпе от майката, а пък момченцето от бащата. Не препоръчвам това да се случва при, нали, полови органи, както казах, които са открити. Обясних част от причините. Това детето може да бъде голо, родителят не. Се, да. Няма как иначе детето, ако не бъде голо. И разбира се, ако майката по някакъв специален начин докосва неговите генитали, да му обяснява защо се случва това. Няма никакъв проблем в това, но всичко да бъде съпроводено с думи. Когато имаме думи за нещо, ситуацията е много различна. Относно съвместното спане, всъщност това е един много, много голям капан. Капан за нощни страхове в бъдеще, капан за всякакви други форми на страхове по отношение на детето. Освен това, родителите, които спят с детето си в едно пространство, никога не бива да забравят, че децата основно и най-вече обичат нощем да се преструват на заспали. Така че винаги има риск и това се случва. Толкова истории съм чувала за това. Истории на възрастни, които си признават как са се правили на заспали и са видяли неща, които не е желателно да се вижда, дори родителите да си мислят, че са много добре прикрити в това. И ето това е още една причина, заради която не е препоръчително. И разбира се, другата причина, заради която не е препоръчително, детето има един изключително нестабилен сън. Повечето родители, които наистина са откровени и в момента гледат, ще си признаят, че децата им, спейки с тях в една стая, имат нестабилен сън. И всъщност обикновено те точно за това казват. О, ама тя или той се будят толкова често, че ние ако го отделим в друга стая, то ще бъде толкова трудно. Не е така. Децата имат нестабилен сън, защото спейки с родителите си в една стая, те поемат обикновено от тревожността им. Всъщност, когато говорим за едно дете с нощни събуждания, то по всяка вероятност спи в една стая с някой много тревожен възрастен. И детето всъщност в съня си пасивно поема тази тревожност. Поради същата причина и детето в съня си пасивно приема сексуалната енергия на своите родители. И няма никакъв съзнателен механизъм, с който да се противопостави, просто защото или е заспало, или е сънно, или е полузаспало. Не препоръчвам спането с родителя, защото това много затруднява израстването на детето. Обикновено задоволява потребността на майката да има бебе. А ако тя толкова много иска да има бебе, по-добре да си направят още едно бебе. Но как ще го направят, ако спът с дете в една стая? Това също е голям въпрос. Много ти благодаря. Така. Се разделяме. Ще се видим отново веднага след новините, които ще ви представи Десислава Пейчева. Останете с нас.